Задавали ли сте си въпроса как различните видове отрови, токсини и вредни вещества влияят на тялото ни? Днес ще ви направя един прост пример и вие сами ще си извадите извода. Взела съм 3 чаши, като в първата има йодна тинктура, леко разредена с вода, чиста вода и алоe вера гел за пиене на компания Елар. И разбира се 2 макарона. Те ще играят ролята на нашето тяло и на отровите в тялото ни. Ето виждате, 2 макарона почерняха. Единият ще го сложа в чиста вода. Това е когато ние приемаме вода, за да видим как действа водата на тялото ни. И това е когато ние приемаме алоe верата. Така, разпърквам за малко. Ето ви резултата от водата. Водата не помага на нашето тяло да се прочисти по никакъв начин. Докато ето го и макарона или нашето тяло при прием на алоe вера гел за пиене. Затова, мили хора, ако все още се чудите дали алоe вера гел за пиене прочиства нашето тяло, ето сами виждате с очите си резултатът. Говорим за това алоe вера. И ако имате нужда да почистите вашият организъм, не чакайте да стане късно, а си купете алоето.